Добро утро! Днес ще бъде предимно слънчево, но сравнително хладно. Максималните температури ще бъдат между 11 и 16 градуса. София след обед се очакват около 11 градуса. Ще продължи да духа умерен вятър от запад-северозапад, който след обед постепенно ще отслабва. В планините повече облаци ще има в часовете преди обяд, след това ще бъде предимно слънчево и там вятърът постепенно ще отслабва през деня. Температурата на 1200 метра височина ще бъде около 6 градуса, на 2000 метра около нулата. В петък сутрин ще бъде студено, температурите в страната ще бъдат предимно между 0 и 5 градуса. Облачността ще се увеличава, а по-късно след обед ще започнат и валежи. В нощта срещу събота те ще обхванат цялата страна и на места ще бъдат значителни. Освен това вятърът от северозапад ще се усили и температурите бързо ще се понижават. В събота ще бъде ветровито, предимно облачно и температурите ще бъдат почти без дневен ход. Все още ще вали, но вече слабо. В нощта срещу неделя валежите пак ще се усилят, ще застудее още и дъждът вече ще преминава в сняг. В неделя през деня ще бъде ветровито и студено, валежите ще отслабнат и постепенно ще спират. В началото на следващата седмица отново ще се затопли. Такава е прогнозата. Тази сутрин продължава. Останете с нас.